Внимание, намалете си го, защото ще бъде силно. Намалете си го малко и приятно гледане. Хора! Заповядайте! Копайте! Ето го! Валко! Да. Да, не знам къде е, бро. Не искаш ли да дойде цигани на мръсни? Какво? Чао, Рози. Те хора си... Няма покажи. Да, бе. Хора... Да. Защото Радина вече има нови видеа. Ама не си показвам лицето, така че сори. Соли гъс! Хора, иска са нова кошмар, как едни трима цикани наметнаха в очили. В тези очили. Хора, сега ще отидем в меркантото и ще снимам и скрито. Токи не дава да се снимам, нали така, ма? Да, бе, не съм говорила, ма. Можем да правим скришни кадри. Скриншот! Па, скрина, па. Я? Може да снимаш. Ами Данчо, ти можеш по някое време да спираш на пауза, докато има хора. Данчо, раницата мокра ли не? Не. Добре. Твоите малки. Хора, искам да ви кажа какво стана преди малко. Ама много е смешно. Ние сега се прибираме, подготвяме се раниците. Изведнъж нямаше ми горнището. Не, чакай. Аз го търсих из цялата стая, нямаше го. И на чесачката го нямаше. После звъня на баба и каза, на мен ми го няма горнището. И изведнъж баба даде мама и мама каза, че горнището беше вкъщи. Майка! О, не. Охолено очудо. Ча. Чакате ли на първо? Ей, зайдем. Що? Данчо да ни вали. Добре, дай да след. Варо, ще идваш ли? Варо, ще идваш ли? Варо, ще идваш ли? Варо, ще идваш ли? Какво каза? Това не е вижте малко, не приятелка. Казвам да се прибирам от това дома, да бъда с мерканти се прибирам. Бе, кучета, ето ги. Да, те. Гучи. Мокра ли ми е раницата? Не, бе! Майкото е тук. Той е тук. Бате, ти нормален ли си, бе? Той е отрязан и от двете страни, бе. Как ще удари това, бе? Вътре няма тъп, той е отрязан и от двете. I mustn't pony. Не ми набокай телефона! Кой е? Капките! Оле! Хора, вижте! Какво правиш, бе? Само обикаля! Гърда! Да не ми се намокрят новите маратонки на Nike. Найки! Чакай, я ги покажи. Nike. Те са мокри. Тей. Лекси, кей, леки, вай. Леки, аси, леки, кей, вай. Лекси, кей. Данчо, я ми снимай обувките. Чакай. Хора, имаме нов ютубър, виж го. Look at my shoes.
for абонирайте се! Ана! Давай бе! Занимайте това! Хора, аз ще пръдна. Уи! Пръднах наистина. О, то съм насрал! Хора, то съм насрал! Ами казах ми, брат. Тей. Локва по локва. Тихо сега. Тихо сега. Влизаме на мягавото. За една минута. И вижте, ваче да видиш. Имат новите вкусови лаваби. Ама аз съм ги пила вече всички. 3,59. О, не. Хора ще си купа лава бер. Вижте как се едно. Няма точно този, който потърся. Уряло, ще се гръмна. Кое бе? Някой има ли 1 лев? О, не съм. Валючи? То е нещо. Да. Що би? Може ли 1 лев, моля? Нямам. Утре ще ми ги върнеш? Да. Добре, ако ми върнат 1 лев, ще дам. Ама, няма да ми стигнат. Абе, аз ще дам. А, ето го. Трябва да минеш след мен. Добре. Защото трябва да ми върнат 30 и тогава ще ти дам. Добре. Ще видя дали ще ти върнат. Аз ще очакам отвънка. Не бе, ще очакам отвънка. Боби, правим видео. Не искам да това. Сифти. Yes. Peace. Piper. Хора, сега трябва да ги чакаме 57 на час. Дай да пусна. Те хора дойдаха, направих го на 2 пъти по-бързо. Хора, знаете, аз ще се прибирам към къщи, хора. Sorry, guys, ари, чао. Кажи чао. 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 Чакайте. Трябва и новият ти ютубър да каже чао. Чао. Да. Те. Сега, един да си купи много голямо нещо. Да. И за 13 лева. 13! Може би. Ще сега няма да те убил. Искай ми повече да ме Окей, танци. Хора! Те да кажа, че... Ано, само леко. О, чакай! Сигма, бой!
Като ти удари ти шамар, ще видиш един сигма бой. Река Марица. Айде малко. Имаме река Марица. Сигма, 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 бой. И сега сме с Радина. Абе, шадъра е закрито. Виж. Сигма, Сигма. Вие кога ще украсите ухата, Радина? Ми вече открисихме. What? Ни на коридор. Ще украсили. Ми даже още на 1 декември. Майко! А? Не така. Да, тук е цял пълен кал. Лека. Мокра ли не е раницата? Не бе. Майко. Човек 50 пъти ми пита същия въпрос. Мале, започва да бъде много. Забравих. Абонирайте се за канала с кабанката. И за Папа! моя. Да. Продава целки. Чакай. Майко, виж се, Радина. Не малко да се скрием. Добре, сега. Да, малко. Давай. Но Хайде бе, стига се. някой написал с Г. А и Y. G-A-Y. Да. Не искам да го казвам на видеото. Просто не са мързи. Не искам. Абе, ти не е моята, бе! Радина си мисли, че той го направих. Но ти не е верно. О, Радина, ямаш! Сам паретия! Не. Майко! Поне, че чак толкова не съм мокър. Да. Малко да се скрием. Ще седна. Сякаш намаля и дитра. Не, само по-силно. Ня. Данчо, я скачи. Не! Хора, виж каква хубава луква. Река Дунав. Видяхте си реката? Да. И Радина каза да е скоча. Но аз няма да се пробвам да е скоча, защото обувките ми ще ми станат мокри. Виж как много мокра този телефон, бе. Така, баро чорако, каруче и аз си кара. Този телефон е водостойчив и моя. Да, даже има кълъв и протектор. Да. Но те, че ще го пазят. Този Магнита работи! Да, има лава бер. Най-накрая, същите ли хора са, види? Не. Други има лава бер. Моля, защо те напуснаха? За какво? Защото ги мързи да работят. Да,
Sigma boy. I'm cranking, bro. Хора, чадъра ми фърчи. Вижи. Пуснах самолетния режим. Телефона фърчи. Шугува се. О, майко. Радина, вятърът започва. Те ми дойде по чадъра, виж. Ей! Абе. Майко. Майко! Чадъра ми! Майко! Те хора, чао, приятели! Абонирайте се за канала с камбанката. Много започва вече и чао!